Запечатани са всичките и с гласъчен печат и теглянето се извършва горе във втора аудитория. В ваше присъствие и присъствие на комисията по кандидат-студентски бал. Разбъркайте се. Катализа. Въпрос номер 12. Видове катализа според вида на катализаторите и според вида на системата. Ензимна катализа. Най-вече един и същи. Затова са два типа. Голям изпит. Те разбъркайте се. Кажете много. Задача 55. Изразете с уравнение преходите, като обясните протичащите процеси. Формулата ще ви бъде написана сега. Македонски кой елемент? Това е втората задача. Втората задача от неорганичната химия. Сега колежката да се концентрира, пак да ви изтегли лесни задачи. Готово е вече изтегли. Задача 79. Синтезът на серния триокис се осъществява и се основава на реакцията от равновесие задача. И посочете външните фактори, с които може да се увеличи добива на серен триоксид, да се увеличи скоростта на правата реакция. Как се отразяват тези фактори на стойността на равновесната константа на процеса? Обосновете отговора. Задачата от равновесие е изключително Първата ви задача от органичната. Заповядайте, разбъркайте си ги, разхвъснете ги. Пожелайте най-добрата. Кои са изомерите на алкохол с молекулна формула C5 H12O? Напишете свойството на 3-пентол. Задача 69. Втората ви задача от органична химия. Последната сега. Последната. Задача 111. Като изберете подходяща схема за и реактиви, получете от алуминиев карбид, оцетен алдехид и салицилова киселина. Какъв продукт ще се получи при някакво взаимодействие? Какво е неговото поведение в силна основна среда? Браво! Задача